Закон трябва да регламентира дейността на погребалните агенции и гробищните паркове и да сложи край на нелоялната конкуренция и некоректното отношение спрямо хората и да прекърши гробищната мафия. От Съюза на погребалните фирми в България предлагат законопроект, който все още не е внесен официално в парламента, но има подкрепата на мнозинството. По темата сега ще разговаряме с Стоян Макреев, секретар на Съюза на погребалните фирми. Здравейте и добре дошъл в нашето студио. Добър вечер. Кои са основните проблеми в момента, които трябва да бъдат решени с този закон? И като говорим за монопол, какво имате предвид? Кой държи монопола в момента в този бизнес? Значи, в момента основно монопол в този бизнес го държат общините, в частност техните общински предприятия по места. И най-голямият проблем е в случая, че общинските предприятия, като конкурентни нам, частните погребални агенции, трябва да ни контролират и един вид да ни направляват кое, как да извършим и какво да правим. С този проектозакон, който подготвихме, изцяло искам да подчертая, изцяло с средствата на Съюза на погребалните фирми в България. Той е изработен от експерти. И заплатен изцяло от нас. Нали, всички консултации, всички тези Какви проблеми конкретно ще реши? Значи, на първо место най-главният проблем, който е хаос в погребалния бранш. Защо? Защото в момента, пак искам да подчертая, нали, тези, които ни контролират, така да се каже, са наши конкуренти на първо място. Второ, за сега тази дейност се извършва в обхваната от много различни, как да го кажа по-точно, места. Веднъж от някакви наредби на общините. Трябва да се централизира по някакъв начин управлението и регулирането на този тип дейност. Основно, да. Защо? Защото сега, примерно, една фирма, която е регистрирана на Софийския пазар, ако клиент се обърне към нея от друго населено място в страната, реално там не би трябвало да има право да извърши своята дейност, каквато и да е тя, нали, свързана с едно погребение, ако не е регистрирана по места. А този закон укрепнява точно това, да може всяка фирма да оперира в района на цялата държава. Може би още по-важният момент е всъщност да се сложи ред в системата и всички фирми да излязат на светло. В момента колко погребални агенции функционират в София и колко от тях са в сивия сектор? Реално, по неофициални данни, агенциите са реално около 60. Нали, не включвам в това число свързаните фирми. На свето работят не повече от 50, максимум 60% от фирмите. Ето на това трябва да се сложи край. Да чуем сега мнението на законодателя. В студиото ни в центъра на София се намира Даниела Петрова от ГЕРБ. Тя е председател на Комисията по култура, гражданско общество и медии. С нея ще разговаря Атанас Атанасов. Добър вечер. Предполагам, сте слушали до момента разговора в студиото. Добър вечер, да. С госпожа Петрова внимателно слушахме това, което казаха. Всъщност, след 20 години наистина е време вече да се регламентира тази дейност. Да ни кажете как точно този закон ще бъде полезен за обществото. Считаме, че с предложения проект от Съюза на погребалните агенции всъщност ще се даде възможност след едно обществено обсъждане да се изкажат всички становища на бранша, респективно на заинтересованите страни, потребителите, на гражданите и да се вземе едно информирано решение действително за входирането на един такъв закон, който да уреди дейността както за траурните обреди, така и за гробищните паркове. Да кажем точно, че всички трябва да отговарят на определени изисквания, за да имат агенция. Да, към всеки един закон винаги регулира обществени отношения. Той същевременно трябва да защити и потребителите, гражданите, които ползват услугите. Те трябва да ползват услугите при ясни правила, трябва действително да получават услугата, която им се предлага. Тоест това, което сме виждали до сега, погребални агенции в входове на блокове, в жилищни кооперации, така това би трябвало да не съществува вече след новия закон. Да, би трябвало да има определена регулация, по какъв ред ще се извършва дейността, как ще се рекламира, по какъв начин ще се извършва дейността по отношение на ползването на гробищни паркове, за
какъв период ще се експлоатира тези Последно, гробищни най-важното. Кога очакваме този закон да бъде прият? Значи съвсем скоро, може би в началото на юни, с Комисията по регионално развитие сме планирали да организираме една среща с бранша, да ги поканим на тази среща. Да. Ако в случай, че те не са запознати с законопроекта или са запознати с този... Кажете ни като период горе-долу. Кога мислите, че може да бъде приет от Народното събрание? Значи, процедурата след обсъждането, ако не се налага повторно обсъждане или изясняване на спорни въпроси, евентуално при принципно съгласие, такъв законопроект да бъде входиран примерно в края на лятото, есента, в началото. И до края на годината се надяваме, че може да бъде прият. При обсъждането, съответно, съобразно приоритетите на Народното събрание, би могло и да има такъв до края на година. Да. Благодаря ви много, Юлия, към вас. Благодаря, Наско, на теб и на твоя събеседник. И последно един въпрос тук в студиото. Според вас, кой трябва да осъществява контрол върху работата на тези агенции? Нашето предложение, което е залегнало в проекта закона, това право да се даде изключително на Министерството на регионалното развитие. Защото то вхваща най-голяма част от нашата дейност.